Студио Близнаци. Най-доброто студио Близнаци. Стара Загора. Алло, къде може да докарам аз? Къде стой? Ами татката ни най-кажа аз това. 40 лева е баба Кера. Сега стил е стал. Добре сте дошли на това прекрасно тържество. За нас е огромна радост, чест да бъдем заедно и да почитаме това прекрасно семейство. И виновника да събере толкова много народ, близки, познати, приятели, е това прекрасно детенце. И сме благословени. Знаеме, че нашият Бог е в живота ни и в контрола ни. Така че вярвам това, което Бог е направил в живота на това прекрасно детенце, той да остави отпечатъци, защото Библията казва, мъдрите родители възпитават добре своите деца. За да възпитаваш своето дете се иска сърце, не малтретиране, а иска си сърце да го възпитаваш, да знаеш какво е добро и какво не е добро. Но Библията казва, че всеки човек от нас е роден с цел и с дар, даден от Бога. Затова вярваме това, което Бог е съчетал, това, което Бог е направил в живота на това прекрасно дете, и един ден да го видиме преизпълнен със Святия Дух. Така че вярваме, че не само сме дошли да си дадем нашия дар, нашите пари, нашите злата или с каквото и да било друго, но има нещо по-важно от това. Библията казва, че когато трябваше Авраам да благослови Исаака, той дума каза. Той каза нещо, което трябваше да изрече от Божието Слово. Защото пари се забравят. Ако ви питам колко чифтълбици сте имали златни, сигурно някой от вас чак вече няма да помни колко чифтълбици е имала. Но това, което Бог е казал да носим и Неговото благословение, е дар от Бога. Затова ще помоля всеки един от вас да се изправиме. Моля да се изправим всички заедно. Извинявам се, че сте по-възрастни от мен и по-големи, но ще ви се помоля просто да се изправите, да протегнем ръце към това прекрасно детенце. Ще помоля бабите и дядовците да дойдат. Бабите и дядовците да дойдат. Бабите и дядовците да дойдат. Защото много е важно, това е много специален момент, както в живота на сина, така и в живота на Илия и в живота на малкия принц. Така че вярваме да протегнем ръце и да ги благославяме. Моля да протегнем ръце, да се молиме. Тате, ние те молиме в името на Исус Христос за живота на това прекрасно дете. Молиме те, Господи, Твоето присъствие да тече в живота му. Нека Твоята благодат да бъде в животът му, Господи, защото Библията казва, блаженни са децата, които танцуват около трапезата Ти. И ние Ти благодарим, Господи, за това прекрасно детенце, че Ти си го избрал за време като такова. Ние го предаем в Твоята ръка, Господи, а Библията казва, Боже, това, което ние предадем в Твоята ръка, Ти си способен да го запазиш. Боже, аз Ти моля за това прекрасно детенце, за този прекрасен принц. Нека, Боже мой, кръвта Ти да бъде в живота му. Нека помазанието Ти да бъде върху него. Нека Твоето присъствие да тече, Боже мой. Ние Те молиме, Татко, Ти да го пазиш от бедствия, от болести, от преждевременно смъртове. Аз Ти моля, Татко, Ти да го пазиш и нека Твоята кръв да бъде като стена в живота му, Господи. Молиме Те, Тате, за майка му, за баща му. Това, което те не могат да направят в живота му, Ти да го направиш, Господи. Ти да го благославаш до толкова, Боже мой, че както казва Библията, той ще дава, назаем няма да получава. Затова Те моля, Исус, нека Твоето присъствие да тече. Нека Твоето присъствие да тече, Святи Дух. Твоето присъствие да тече, Боже мой, в живота му. Затова Те моля, Татко, изпълни го с дарбите на Святия Дух и нека да ходи пълен с помазание, с сила и с чудеса в живота си, Господи. Благославяме го, Боже мой, както майка му, така и баща му, така и бабите и дядовците, Боже мой. Това, което те не могат, Ти го направи в неговия живот, Господи.
Молиме те, Татко, нека да хори в изобилието ти, нека да хори в Словото ти, нека да хори в славата ти, Господи, защото ти си достоен цар, Боже мой. Благослави го, Господи, защото ти си верен цар, ти си верен Бог и ни го принаймаме в Твоята ръка. Боже мой, ние сме щастливи да присъстваме на Неговото тържество и да знаем, че Боже мой, че ти си в контрола. И ние те благославяме, Татко, в името на Исус Христос и всички заедно казваме: бъдете благословени. Аз ще помоля бабите и дядовците да кажат нещо. Да, да кажете и те нещо, да го благословите. Бог да го благослови. Няма какво. Алелуя, вижте какво става. Бог да го благослови с здрави, най-важното. Амин. Амин. Тота? Благославям името на Исус. Си много здрав, много благословен. С мама и стати да растеш. Амин. Името на Исус, бабо. Амин. Хайде, амина кара. Иса. Да благословиш малкия. Две думи. Халелуя. Така че продължаваме да се радваме. Продължаваме да се радваме и тържеството продължава. Тази поличка много ми е сладичка. Тази поличка много ми е вкусничка. Тази поличка много ми е сладичка. Тази поличка много ми е вкусничка. И аз ще ти го цак, цак, цак. Yes, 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 yes. Мармалад, шоколад, ще ти изям. Много ми е сладичка. Тази поличка много ми е вкусничка. Тази поличка много ми е сладичка. Тази поличка много ми е вкусничка. И аз ще ти до цак, цак, цак. Yes, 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 yes.
Sfântul Curat care chiar la catru nu știu că ai cam. Ce-așom? Bine-țelea! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Честит рожден ден, happy birthday to you. Милионер зелено и всички екстри. Happy birthday, reggae-reggae-de-dak-tak, reggae-reggae-de-dak-tak. Happy birthday, reggae-reggae-de-dak-tak, reggae-reggae-de-dak-tak. Happy birthday, reggae-reggae-de-dak-tak, reggae-reggae-de-dak-tak. Happy birthday, reggae-reggae-de-dak-tak, reggae-reggae-de-dak-tak. Честит рожден ден, happy birthday to you. Милионер в евро и всички екстри. Happy birthday, reggae-reggae-de-dak-tak, reggae-reggae-de-dak-tak. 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 Hadi zaten Половина рам, рапа-па-па-пам, рапа
мъж е мъж мечта, радва своите деца. Моя мъж е мъж мечта, най-добрия на света. Моя мъж е мъж мечта, радва своите деца. Моя мъж е мъж мечта, най-добрия на света. I love you, I love you. Mangavatu, mangavatu. I love you, I love you. Mangavatu, mangavatu. Sukarsia, galice, miresia, movice. Tomorrow, metiri, putanglum tu delilum tu. Огена с до промняса 50 лева. И Митко с да е фани 100 лева. И Биби деца 60 лева. 100 лева да са живи и здрави. И Одинко с да и Миша. Одинко с да е Миша 100 лева. И баба Вили 100. И баба Вили 100 лева да са живи и здрави. И малката Вили. Малката Вили 100 лева нека да са живи и здрави. И Стевка Дариндова 100 лева да са живи и здрави. Кирил и Веска 100 лева. И Биби Стевка 50 лева да са живи и здрави. Райна и Гошо 50 лева. От Емир Дариндова 50 лева нека да са живи и здрави цял цен. И баба Германка 100 лева. И Биби Зорка 50 да са живи и здрави. И Биби Шерфа 100 лева да са живи и здрави. И Албена Дауни Джакос 50. Обаче Шабан Дариндова 100 лева да са живи и здрави. Васко и Даниела 50 лева. Джимо и Ялтина 50 лева да са живи и здрави. Митко и Роза 100 лева да са живи и здрави. Митко и Мария 100 лева нека да са живи и здрави. Айде сега. Асенес 50 лева. Аре Башар хари музика брчет. Биби Шота Дариндова 100 лева нека да са живи. Алекс 100 лева. Намалиде. Малкият дар да спре за малко, нека да се дарят майката и бащата. Nerede kaldın gelmedin ciğerimin köşesi. Nerede kaldın gelmedin ciğerimin köşesi. Dol be kara bakır dol dol. Dol be kara bakır dol. Dol be kara bakır dol. Avninin paraları bol. Dol be kara bakır dol. Avninin paraları bol. Aman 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 ben yandım. Aman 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 sen yandın. Aman aman. Майката и бащата се даряват 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1600,
1700, 1800, 1900, 200, 2200, 2400, 2500, 2600, 2700, 2800, 2900, 3000 лева. Кичек! Кучетата лаят, керванът си върви. Аман, аман, от душмани. От вас махнете тежкия товар. И запомнете, че Сашо Жокера е вашият кошмар. Кучетата лаят, керванът си върви. Аман, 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 от душмани. От вас махнете тежкия товар. Знаете, че аз съм вашият кошмар. Кучетата лаят, керванът си върви. Аман, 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 от душмани. От вас махнете тежкия товар. Знаете, че аз съм вашият кошмар. Караме си новите коли, имаме си телефони, айфони. Правиме си кефа на душата, затова сме винаги на хората в устата. Караме си новите коли, имаме си телефони, айфони. Правиме си кефа на душата. Продължаваме с дарена баба Марча, дядо Ангел. 300, 3200, 3300, 3400, 3500, 3600, 3700, 3800, 3900, 4000, 400, 4200, 4300, 4400, 4500, 4600, 4700, 4800, 4900, 500, 5200, 5300, 5400, 5500, 5600, 5700, 5800, 5900, 6100, 6200, 6300, 6400, 6500, 6700, 6800, 6900, 7000 лева. До сега Кичек! Yedim paraları çatır çatır, yedim euroları çatır çatır. Helal olsun bana çatır çatır, helal olsun bana çatır çatır. Babamın paralarını yedim çatır çatır, annemin dolarlarını yedim çatır çatır. Babamın paralarını yedim çatır çatır, annemin dolarlarını yedim çatır çatır. Ailemi anlatamam satır satır, çekemeyin çatlasın çatır çatır. Ailemi anlatamam satır satır, çekemeyin çatlasın çatır çatır aman. Yedim paraları çatır çatır, yedim euroları çatır çatır. Helal olsun bana çatır çatır, helal olsun bana çatır. Продължаваме с дара 7100, 7200, 7300, 7400, 7500, 7600, 7700, 7800, 8000 лева, 8100, 8200, 8300, 8400, 8500, 8600, 8700, 8900, 8900, 9000, 9100, 9200, 9300, 9400, 9500, 9600, 9700, 9800, 9900, 10 000. 10 000 лева се даряват бабата и дядото, нека да са живи и здрави и да ги Ангелчо още много дълги години. Кичек. Bomba gibi geliyor bütün Bulgaristan'a ve bütün Avrupa'da bulunan kardeşlerimize ve bütün TikTok alemine.
ese tempo. Plus babate jarutu vagato drechi i din zlaten sinjir. Продължаваме с каката е баткото. 100. Наско и Яни. 100. 200. 300. 400. 500. 600. 700. 800. 900. 1000. 1100. 1200. 1300. 1400, 1500, 1600, 1700, 1800, 1900, 2200, 2200, 2300, 2400, 2500, нека да са живи и здрави с цялото семейство. И баба Янка 10 лева, и биби Торинка 10 лева да са живи и здрави. Кичет, най-добрият кичет. Говорите всеки ден за мен не е проблем. Завистта ви няма Божи верне. Аните и Наско се даряват на Златина 250 лева да са живи и здрави. Продължаваме с кичета. Само гледам и мачкам ден след ден повече. Завиждат, но не виждат и искат те да са. Ани и Наско се даряват на Сашо 150 лева да са живи и здрави. И мачкам ден след ден повече. Живея си живота аз не съм от вас. Мачкам здраво и давам парole. От комши и Вилина с Дея 20 лева, нека да са живи и здрави. И Надя 50 да са живи и здрави. Иван и Бони 100 лева, нека да са живи и здрави. И баба Комариса 10 лева да е здрава. Боян, при следващия курсант, ама е цигарава, ама. 100 лева, нека да са живи и здрави. Малкият дар да спре за малко, изчакайте 5 минути. И биби тота дал како и с 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 лева, нека да са живи и здрави. Един Мерцедес, 500 лева, количка за малкия Иличо. Ангел, за малкия ангел. Ми баба да му папи. Кичет, ало диджи. Пастори. Махала Амари, най-сужи, ни бори са Барби, чап келела, моча боко Бентли, паре фордела, Рико бенда шалена, атмосфера какере, саре, стамаре, лейди какеле, Барби, дикен сави, сари кукла Барби, шужи Амари бори, ах, лейди, моча боко Бентли, ола те пираве, нисташка гилабел, Байуи, дикен сави, сари кукла Барби, шужи Амари бори, ах, лейди, моча боко Бентли, ола те пираве, нисташка гилабел. Сирка.
бабу Миткос дай, баба Зина Дариндона. 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 500 лева, нека да са живи и здрави. Плюс златни обици. Плюс златни обици за малкия ангел. Диджей, но каква чоки чеки мангена. Özellikle Avni'den eşi için 1000 dinar. Sağ olsun var olsun. Yaşa Avni. Продължаваме с дара. И Биби Наска. 50, 100, 150, 200, 250, 300 лева дава да са живи и здрави. И баба Рада 50 лева обичава, нека да е жива и здрава. Един кючек за моята леля. Един кючек за лелята. Dol dol, dol be Karabakır dol. Продължаваме с дара. Баба ми Мариана. Баба Мариана. И дядо Асен. 100, 200, 200 лева да са живи и здрави. Чичо Стевко и Леля Зембила. Мима, Леля Мима 100, 200, 300 лева да са живи и здрави. Кичек. Aman aman sen yandın. И Гага Марче да Батко и Личос. 100 лева, нека да са живи и здрави. Ангелес да е Андриана. Ангелес да е Адриана, 100 лева да са живи и здрави. Това е за сега. Нека Господ да ги благослови да са живи и здрави. Бабото лапсар. И баба Дуда 10 лева да е жива и здрава. Ми прабаба и Наска. И прабаба и Наска 50 да е жива и здрава. И още много правнуци. И прабаба и... Ето так и баба. И прабаба Илика. И Гила 20, 40, 50 лева да е жива и здрава. Господ да ги възслови още дълги
дълги години. И баба Вана дал папо Бочос. 100 лева да са живи и здрави. От батко Мишош да е бибитина 50, 100, 150, 200 лева да са живи и здрави. Един кичек от хубавите за Ирландия. Господа ви благослови всички. Славест да Кирилка Дарингдона 100 лева, нека да са живи и здрави. Ято надала Асан 150 лева, нека да са живи и здрави. И цяла да Омерджан 50 лева, да са живи и здрави. И Аша 50 да е жива и здрава също. Асени Мима 50 лева да са живи и здрави. Захарис да е бака 100 лева, нека да са живи и здрави. Жечка и Атанас 100 лева да са живи и здрави. Златка и Алю 150 лева, нека да са живи и здрави. И Катя да Шабо 100 лева, Господа ги благослови. Илия Ката 100 лева, да са живи и здрави. Окумана Ефета 100 лева, нека да са живи и здрави. Отдемо 100 лева, да е жив и здрав с цялото семейство. Кичет от хубавите, от хубавите. И Веса 50, Източка 50, да са живи и здрави. Тошка и Златка 20, 40, 60, 80, 100, 150 лева, да са живи и здрави. Камерджията Чичо Близнака 20, 40, 60, 80, 100, 150 лева, да са живи и здрави, още дълги години да слима. Кичока Килтек. Обратко лекост да е Гака Гила, Дариндона 10, 20, 30 лева, да са живи и здрави. Кичека Килтек оригинално. Bomba gibi geliyor bütün Bulgaristan'a ve bütün Avrupa'da bulunan kardeşlerimize ve bütün TikTok alemine. Haydi tempo.
Благодарим на танцуващите. И Биби Доча до како Генчос. И Биби Доча до како Генчос. Генчо, лака Како Генчо катава 100, 200, 300, 400, 500 лева да са живи и здрави. Лако Чаво, Ангелес, 50, 100, 150. Лако Паландаре Ранджия Ачос. О како Ачос Андаре Ранджия, 50, 100, 150, 200, 250, нека да са живи и здрави. 300 лева да са живи и здрави. Изина Даридова, 50, 100, 150. Гао Алиос Даридова, 50, 100, 150 лева да са живи и здрави с цялото семейство. Извинки чек от хубавите. Един Васа до Капко Ивос, 50 лева да са живи и здрави. Един Чос Даридова първо място, 30 лева да са живи и здрави. Анито и Алекса даряват 100 лева да са живи и здрави. О, како Данчо 100 лева да е жив и здрав. О, Боже 100 лева да са живи и здрави. 50 лева да е жив и здрав. О, пастор Йоанко 100 лева, 150 лева да са живи и здрави. О, Госпа Сандар Църква 50 лева, нека Господ благовослови. Изина 50 лева да е жива и здрава. Продължаваме с кечека. Çap, çap, çap. Raga. Sevmesin beni, çekemesin beni. Yarısı senin aman, pes köpek senin. Bibi Kacha Darindoa, आओ Bulkata. Bibi Kacha Darindoa, 20 лева да е жива и здрава. И баба Мина 50 лева да е жива и здрава. О, Ангелес да е жив и здрав с цялото семейство. Продължаваме кечека. Айде групата да ви видим парите, групата 20 за 40. Заповядайте на дансинга, ало сервиторите, дансинга. Анта омаги пани. И ви Стевка да како Данчо с Дариндона. Ма вънде, ма. Ади. Група на Кела. Еми вънде, биле. Не бе. Групата ви чака. Даридо. И ви Стевка да како Данчо с 20, 40, 60, 80, 100, 150 лева, нека да са живи и здрави. И Кача да Ламе Дардера 50 лева, нека да са живи и здрави.
Давайте, чека! Чоп! И Биби Мирка дал како Ванюс 100 да са живи и здрави, 100 лева дават. И Янчо да Лакис 50 лева, нека да са живи и здрави. И Омичо да Женя 120 лева, да са живи и здрави. И Катя да Лосис 50 лева, нека да са живи и здрави. Продължаваме с Дариндо Ивърчетка Зика да Оанкос 100, 200, 300, 400, 500 лева дават, да са живи и здрави. Ми дай да му дадат Яна да Мечос. И Биби Яна да како Мечос 100, 200 лева, да са живи и здрави. Раки Фени да 100 лева. Златния истина. Оркестър Рико Бен на дансинга 10. Елиф и Сашо 10, 20, 40, 60, 80, 100, 150 лева, нека да са живи и здрави, Господ да ги дари се на Бог. Аре, групата 20 за 40 на дансинга. Чак! И за мечката, за единствения орген. Айде, групата! Стига, тъдика си параш. Зинке. Омече с Дариндова 100 евро, да е жив и здрав. И от неко с Дариндова 50 лева, нека да са живи и здрави двамата братя, много успехи. О, Сашос да и Мария, 150 лева, нека да са живи и здрави. О, Ванюс да и Фани, 200 лева, да са живи и здрави. О, Буян да иде 200 лева, да са живи и здрави. О, Машай да Зика 150 лева. О, Мишос да и... О, Мишос да и Албена 200 лева, да са живи и здрави. О, Данис 150 лева, първо място, нека да са живи и здрави. О, Миткос да е Тина 100 лева, нека да са живи и здрави. О, Бождарев да е Милена 100 лева, нека да са живи и здрави. Диджей, някой нови ги ли по-камки? По-по, Галина, Малена?
O Mirsoaes de Katia Darindona, DJ de Ceacă. I Carolina Darindova, 150 leva. O Mirsoaes de Katia Darindona, 300 leva. Nekada să živi i zdravi. Ale, ce? Au grupata Timigara Dan si Paris. Mečtars. Siamo businessmeni. Scavi magnati, ofle, ofle. Super abbonati. Siamo businessmeni.